Добро утро на 9 януари. Вие сте с първата за деня емисия по света и у нас. Аз съм Ангел Бончев. Продължаваме промяната. Ще върнат на президента. Не е изпълнен втори мандат. Днес 10 часа. Сега въпросът е кой ще получи третия мандат и ще има ли подкрепа. Продължаваме промяната. Са готови на разговори за третия мандат. Всички лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов предлага нов обществен договор. ДПС смята, че са най-подготвената партия да реализира такъв мандат. Според Възраждане трябва бързо да се върви към нови избори. БСП пък няма да подкрепи. Крепят кабинет с мандат на Движението за права и свободи и Възраждане. Според Демократична България сега е изключително важно да има правителство, но казват, че ПП и ГЕРБ трябва да се договорят. Български възход също са готови да го вземат. Може да проследите наживо в ефира на Българската национална телевизия връщането на мандата на Дондуков 2 в 10 часа. И още от нашата страна, 57-годишен мъж от Сливен беше спасен след две денонощия прекарани в шахта на гараж. Акцията е проведена след подаден сигнал от съседи. Пострадалият е настанен в Сливенската болница в тежко състояние с фрактура на крака. Мъжът живее сам в гараж, след като къщата му изгоряла преди две години. Съседи са алармирали многократно институциите за случая, но без резултат. Събрали са подписка за приемането му в социален дом, но той е отказал. При пристигане на място установихме човек в тежко състояние на дъното на шахта около 1,50 м дълбочина. Нямаше нужда от по-специална техника и умения за изваждането му. С помощта на лопата направихме по-широк отвор и извадихме пострадалия. Пострадалият е инвалид, беше в много така тежко и неадекватно състояние и го предадахме на екипите на спешна помощ. По думите на съседи, нали, така се ориентираме и разбрахме, че около 2 дена той е бил вътре в тази шахта. Най-вероятно е паднал от инвалидния стол. От света размерици в Бразилия, привърженици на бившия президент Жаир Болсонаро нахлуха в сградите на Конгреса, Върховния съд и президентския дворец в едноимената столица. Полицията използва сълзотворен газ, за да разпръсне демонстрантите, привърженици на крайно дясното. След часове на сблъсъци органите на реда успяха да овладеят ситуацията. Голям брой демонстранти, които отказват да признаят избирането на президента Луис Инасио Лула да Силва и загубата на Болсонаро, остават в района на сградите на власт. Лула да Силва, който поема поста от седмица, остро осъди действията на привържениците и на опонента си и заяви, че те ще бъдат наказани с цялата строгост на закона. Самият Болсонаро написа в Твитър, че опустошаването и нахлуването в обществени сгради е нарушаване на правилата за мирни протести. Войната в Украина. Военните ни отблъскват постоянни атаки в района на Бахмут. Много тежка остава ситуацията около Соледар. Това заяви в среднощното си обращение президентът Володимир Зеленски. Той приветства размяната на пленници. Киев и Москва размениха по 50 военни, въпреки продължаващите сражения. Украина отрича твърденията на Русия, че при атака в Краматорск са загинали най-малко 600 руски военнослужащи. Според Руското военно министерство, това е отговорът на Москва за украинското нападение в Киевка. Новогодишната нощ, според украинската страна, там са загинали най-малко 300 руснаци, според руската 89. Ето още от думите на Зеленски. Тези дни светът отново видя, че Русия лъже, дори когато привлича вниманието към фронта със собствените си изявления. Руски обстрел на Херсон, веднага след Коледа. Удари по Краматорск и други градове в Донбас. И в момент, когато Москва говори за режимна тишина. Още руски заплахи към Европа и света. Сега останете, с денят започва с Христина Христова и Симеон Иванов. Аз ще съм отново заедно с вас в 7.